Здравейте, госпожи и господа! Този поздрав ще е специален за Гюнай, Ферди Тайфур за град Бяла. От Асан. Той го поздравява с този клип. За Гюнай Ферди специален поздрав за град Бяла. Здравей, Алашас Минч Гюнай. Поздрава ще прозвучи Соски Керем Манкидие. Първо, което имам тут на каем тут, а Керем Манги истината. Кава, брат, кала са ми ги Катар пещерски две ръки. Кажаска и парка. Се следим тут шукар. Кем тут, няма проблеми. Ме къде азис? Ме сар керем тут деди. Ту на Керем му деди. Ген лен тут, ген цергоса, олен са ти пес. Той ли заслужавам, Адинай? Прощавам ти, пак ти го казвам. Брат си ми във верата. Не отричам, но не е хубаво кай Керем Манкидие. Не си прав, брат. Така ли заслужавам? Вирай кирса тут, на рана, знам, че си болен. Знам. Значи ма Керем Манги, брат. Значи ка пеавзис, мяки аско. За да може да знам тана хойцея тук. Джон съм от обяци. Много добре, знай, че ще те разбирам работи. Сар ме ръбоця хайса. Но го правиш, брат. Не един път, не два пъти, три пъти, четири пъти, пет пъти Керем Манкидие. Пет пъти Керем Манг, много пъти Керем Манкидие. Няма проблеми, си съм ти прощавал. И аз може да имам грешки, но твоето е бананно, брат. Разбери ма, не си прав. Помисли си върху тези приказки са керу метоки. А канаки ке телефой. Помисли си малко реално. Помисли. Не е правилно кай Керем Манкидие. Не сам за един епен. Но човещината. Правиш някакви издънки, които не ми харесват в тебе. Кажи ми, аз кога съм те правил издънки? Кога съм ти ги направил калабоцета? От Румъния на Керумто дойди. А Керман ги ту. Ти ми ги кажи. Тогас. Може и аз да имам някакви грешки, но не съм те правил ти баш цар Кирсаман. Много пъти Керем Манкидие, брат. Прощавам ти, паля кератки. Не се сърдям, но не си прав. Помисли си върху твоите приказки. Керем тут вирай манги. Значи ме е Керем, брат. Аз не съм добре, брат. Утре ще направим купон. Бъди човещен към мене. И аз да съм човещен. Един теле специално дикато сири, дикъмто сири, а хайм що са човек си. Това ли заслужавам? Ти за мене. Ти за мене, като не си приятел каза Кирис Манги. Не се едно, че ме изокарваш, имаш ма за глупак. Разбираш ли ма, какво те приказвам? Аз съм си прав за мене, да знаеш. Цар Мангиса, аз съм си прав за мене, брат. Помисли си върху моите приказки. И тогас вече ка си говори, тълкувай си. Аз пак ти прощавам, диксара кера. Не съм за един епен. Но приятелството е нашето, винаги сме заедно. Разбери ма. Дишим тук шукар. И хайбо като цирал да се оправиш. Хай ме кара, Алашас Минч. Ади, па. Ванзари Мари. Това беше от господин Асан. Специален поздрав за град Бяла, за Гюнай Ферди Тайфур. Асан бил журито. Асан бил журито. Довиждане.